Здравей, България! Сега към една информация от вчера, която на пръв поглед ми прозвуча като фалшива новина. Имало ли опит МВР да спре рок фестивал в Силистренско село с аргумента, че това може да доведе до напрежение заради ромите в района? Ще включим Мартин Георгиев сега в аванс по темата. Добро утро! Добро утро. Първо ще ви покажа това писмо, което обиколи социалните мрежи и предизвика бурна реакция, а именно препоръка на МВР, районно управление Дулово в селищенското село Секулово, да бъде изместено и преместено мястото за провеждане на рок фестивал, който се проведе и е минал на 9 септември, тъй като зачитам това фактическо положение, както и предвидение на традиционен за културата на ромския етнос музикални изпълнения, създават предпоставки за извършване на провокационни действия на етническа основа. Всъщност рок-фестивалът се е провел и се е случил, въпреки това писмо препоръка, заради едно друго писмо, а именно община Дулово, която е разрешила пък провеждането му. Тук до мен е кмета на селото Невзат Ибрям, както и организаторите на рок-фестивал, които ни предоставиха тези писма. Първо към кмета, колко души роми има тук и действително вие помогнахте ли на полицията да стигне до това предположение с вашите аргументи? Значи по-голямата част от населението на село Секулово е от ромски происход. Колко са? Както казвате, 60-70%. Колко общо жители има? Общо жители има към с децата към 600. Вие казахте ли на полицията, препоръчахте ли, така посъветвахте ли ги, че е възможно да стигне до напрежение? Значи, полицията идва при мене, значи обсъдихме нещата, аз като кмет, разбира се, съм отговорен за сигурността на селото. Значи, тук в селото живеят три етноса. Българи... Специално за този рок фестивал. Казахте ли на полицията, че е възможно да има напрежение? Значи, тук ние, обобщавайки нещата, които се случват на общ план, на това, което се случило в село Каменар във Варненско, и ние просто предвидихме нещата, това да не се случи в Секулово. Съвместно, нали, моето решение и на полицията, за да не се случат ексцесии. Добре, така. Боби, организаторът на рок-фестивал, въпреки всичко се е случил. Видяхме, полицията ви препоръчала да не се провежда на това място, но... Абсолютно да. Здравей, България! Имаме писмо, разрешение от община Дулово, което, ако ми позволите да зачита, задължава организаторите на рок-концерта да предприемат мерки за осигуряване на реда и провеждането му, и настоящата заповед трябва да се връчи на заявителя, началника на районно управление, полиция град Дулово за сведение и изпълнение, което означава... Защо едва сега изваждате това писмо уведомление, в което полицията преценява, че рок-музиката не е подходяща за ромския етнос? Всъщност ние не искахме да създаваме каквото и да било напрежение преди самия фестивал и по време на този фестивал. И не сме искали да задълбочаваме нещата по време на провеждането му. Искахме това да излезе малко след финала на фестивала, за да може да не се свързва директно с... Говорихте ли с кмета? Ето, кмета е преценил, че заедно с полицията има възможност напрежение. Кмета е член на читалищното настоятелство на читалище Христо Ботев Секулово, на което аз съм читалищен секретар. И като такъв той беше повикан на сесия на управителния съвет, по време на която трябваше да се реши... Има някакво напрежение по уста кмета, читалище като чили или рок фестивал и местна управа? Не, по-скоро има някакъв тип пренебрегване, т.е. няма комуникация. Комуникацията се губи някъде. Как исках да си довърша мисълта, всъщност, както вече казах, той беше поканен на сесия на управителния съвет, където да се дискутира провеждането на фестивала. Той просто не дойде. Беше поканен три пъти. Останалите членове дойдоха, обсъдихме го и фестивала се проведе. Така че това е вид игнориране, вид. Защо рок фестивал в село с 60-70% ромският? Ли хора? Колко хора събра в този фестивал? Фестивал в пиковите си моменти, той беше 12 часов, публиката му наброяваше 700 души. С преходящите по статистически осведомления е над 1000, т.е. над 1000 души са присъствали на стадиона в Секулово. Това е първо издание на този Енигма рок фест. Абсолютно. Дебютен. Има ли второ издание? Силно се надявам да има. Ще работим и вече е започнала работата по Енигма рок 2. Вие ще направите ли подобна препоръка и за второто издание до година? Тъй като виждаме, че се е получило. Имало и от ромския етнос на фестивала, нямало и напрежение подание на полицията? За мен това е не политическа организация. Значи ние като страна не вземаме. Значи всеки в селото може да провежда и сватба, и различни мероприятия. Но за мен е важно сигурността на селото.
за да не се случва. Смятате, че да. Тази музика не е сигурна. Тази музика тук в селото няма почва. Значи, за мене, лично от българския етнос, от турския и от милета, казвам, не се изразявам, от милета дойдоха хора, които казват, това нещо няма почва в селото. На драго сърце, даже общинския... Ето, нямало е проблем. Дошли са хората, искали са. Вие казвали ли сте на хората от другите етноси да не ходят на този фестивал? Това е абсолютна лъжа. Значи аз съм да казвал на хората, ето тук имам мои съселени, да съм ходил по къща и да съм казал. Това са предпочитания на хората, който иска слушат, но тази музика няма почва в селото. Кмета каза, няма почва тази музика. Вие казвате, че има почва. Какво става в Секулово? А смятате ли, че музиката като цяло стилово има почва някъде? В смисъл, музиката може ли да бъде разделена на етноси? Музиката има ли етноси? Изкуството има ли етноси? Смятам, че музикалните жанрове не се делят на български, турски, цигански етнос, какъвто и да било. Всеки музикален жанр си има своите фенове, независимо от какъв произход са те. Може би трябва повече диалог между вас и организаторите, защото Секулово рок Енигма Фест се е случил на 9 септември, въпреки препоръките и анализите на МВР и на местната управа, че рок-музиката не е подходяща за ромския етнос. Секулово рок Енигма Фест се е състоял. Благодаря, Мартин Георгиев, за това има или няма почва рока точно там.